Отивам по корабчета, хора. Оф, майко. И сега отивам по кораба. Съм метна малко, както се вика. И така. Има доста хора, така че... Това не трябва да ви пукам. Каквото ще стане, вижте, има си барове. Баровете много са яки, поръчах си много неща. Всякакви си глупости там. Така че ще видим какво се е станало. Сега ще идем на асансьора. На асансьора сме, yes! Добре, чакайте, че малко сто английски много такова, че много чаткам на него и набавяме и това. Опа, чакайте, че ми се вижда това. Добре. Отиваме на кой етаж? На кой етаж отиваме? Айде, хора, Yes, отиваме на този етаж. Сега ще видим дали много хора ще се качат. Така, секунда. Да, качва съм. Hello. Качиха се, така че. Чуваме, чакай, че останахме с него насаме. Така че нещо интересно ще става. Така. Изчезна. Изчезна, хора. Ето тук сега се вижда. Добре, така че... Добре, сега сме на 7-ми етаж. Добре, отиваме на 7-ми етаж. Така, тук има стълбички. Искате ли да ви... Айде да идем на моя хотел. Стой. Така, хайде да идем на моя хотел. Моя хотел е на първия етаж, хора. Сега ще ви покажа много яко нещо, където не знам кой от вас ви е виждал, но съветвам... Не. Да, съветвам ви да го видите.